Днес от 18 часа по ТВ1 въпросите задавам аз, Светла Петрова. Новите киноизпълнения на прокуратурата и шансовете да бъде приета от следващия парламент законовата поправка за разследване на главния прокурор. Разговор с служебния министър на правосъдието Крум Зарков. Кой се опитва да разпали предизборна страхова психоза в държавата и кому е изгодно това? Коментар на Ивайло Мирчев, кандидат-депутат от коалицията «Продължаваме промяната – Демократична България». Парите, жените и децата на Путин. Епизод от поредицата за близкото обкръжение на руския президент с главния редактор на сайта Chronicle.bg Даниел Петров.